Добър ден, уважаеми зрители. Аз съм Снежана Георгиева. Вие сте с предаването Хитове в мрежата на Българската национална телевизия. И както винаги съм си мислила, че моята мисия, моята задача, моят дълг към вас, зрителите, въобще към хората, които ме среща, моята професия, журналистическата, е да ви срещам пък аз с хората, които срещам по пътя си. Това са винаги много интересни човеци, бих казала, с интересни биографии, интересни истории, впечатляващи със своите проникновения и прозрения, бих казала. И днес, вярна на своят дълг и задача, ще ви срещна с една наистина много интересна жена, наша сънародничка, дългогодишен емигрант в Америка, била е невъзвръщенец, младото поколение няма представа какво значи тази дума. Не знам и дали някои от вас ще си спомнят и ще вникнат в смисъл и съдържанието на този статут на един свободен човек. Невъзвръщенец какво значи? Тя е избягала 69-та година, но за всичко това ще ни разкаже самата тя. Това е Антонина Дориданова, писателка. И тук е с последната си книга. Ето ще я покажа. Здравейте. Първо кажете здравейте. Здравейте. Благодаря ви за поканата. Много се радвам да съм днес на вашето предаване. И аз се радвам, че приехте поканата. Нека да покажем на зрителите книгата. Това е всъщност последната ви книга и се казва "Магия за дълголетие". Ще ни разкриете после това тази магия, надявам се. И първата ви книга преди това е "Бягство от желязната завеса". Ще ни разкажете и за това свое приключение. Сега е лесно да се каже приключение, но тогава не вярвам да ви е било леко. Не бих казала, че е приключение, защото то беше свързано с моето желание да се реализирам свободно, да мога да избирам това, което бих искала да постигна в живота си. По това време, преди толкова години, съществуваше един режим, който не позволяваше на обикновените хора да се реализират. Било в ученето или било в работата, някои предмети или бих казала кариери бяха затворени за обикновените хора. А за кого бяха отворени? Имаше привилегирована класа. Това бяха големи комунисти, големи се смятат тези, които поддържаха много след режима на Сталин. Би трябвало да има, или така се казваше, някакво омекчаване на положението, но това не беше реализирано. И тази привилегирована класа, тя се ползваше с специални привилегии. Тези хора можеха да пътуват. Имаше за тях специален ресторант, специална болница. Децата им учеха в чужбина. По това време за обикновените хора границите бяха затворени. И влизаха по буква Ж. Това е буквата, която даваше предимство на децата на активните борци против фашизма и капитализма. Всъщност това беше привилегированата класа. Младите хора днес не могат да разберат. За съжаление, много възрастни хора изпитват копнеж и тъга и носталгия по тези времена. Може би са се чувствали добре, не знам защо. Вие не сте се чувствали свободна. И тогава имаше лекари, тогава имаше адвокати, тогава имаше учени. Значи все пак имало някакъв шанс за кариера, но каква е била цената, знаете ли? Знаете ли, аз също изнасям лекции в Америка и наскоро изнесох една лекция, която точно засегнах този въпрос за интелигенцията в България, какво е станало, в самото начало на комунизма, как интелигенцията е била потисната и много хора като инженери, доктори, писатели, художници са били затворени заради връзките им с Запада. Но тази книга, която съм написала, не говори за това. Тя има 3 дела и в първия дял тя разказва за невинното детство на едно дете, което се реализира или израства в България. И много от хората, които я четат,
на моите години или от по-късните години имат връзка с тази книга, защото си спомня за техните детски години. И в тази част, бих казала, има неща, които съм споделила като дете, които съм забелязала, че не са прияти, като например на село взеха добитъка от семейството на баба ми пред моите очи. Аз бях на 5 годинки тогава и това много ми въздейства ми. Но имаше и други неща, но това, което ме потикна наистина да напусна България, беше, че разбрах, че няма да мога да продължа да уча в България. Аз бях студентка в Белград и бях отзована обратно в България. Как станахте студентка в Белград? Описала съм в книгата този момент. Той е малко дълго. Вие казахте, че имаме само 45 минути. Ще ни стигнат. 40 минути. В кратък период да ви опиша този момент. 1 година следвах в Белград и то... Защото влизаме в противоречие. Твърдим, че не са давали хората да учат, в чужбина само тяхните деца. Вие се оказвате в Белград. Как стана? В тази година, 68 година, моята майка, тя беше отговорна за моето образование, е открила някаква възможност за деца, които имат произход, родителите им македонски или сръбски, биха могли да следват в Белград. По тази линия? Да. И то беше само временно. За някои хора, за мен беше съвсем временно, защото бях отзована в края на първата година. Някои са успели да останат и след това. Това да не би да съвпада с периода, в който се говореше за отделяне на Пиринска Македония към сегашната Македония. И там хората моята майка и баща, които са българи, насила са били принуждавани да се пишат македонци. Има един такъв период. Не съм запозната с това. Аз в Белград бях, когато станаха чешките събития. Това ще се осмисля. Да. И може би и това е съвпаднало. Знаете ли, това беше един период, в който много не се говореше. Майка не ми даде големи подробности точно как е станало, че е успяла да ме запише да следвам в Белград. А как ви отзовах? Имаше една... Как го разбрахте? Какво почувствахте? Това е също един много драматичен момент, който е описан в книгата ми. В края на първата година се завърнах в София преди изпитите годишните изпити като студентка и преживях едно, бих казала, много страшно, бих казала за живота ми опасно преживяване на границата, след като, ще го пиша много набързо, паспортният контрол митничара ме свали от влака, защото не бях според него облечена добре, но аз бях облечена добре и той беше... Добре или прилично? Прилично. Прилично в смисъл, че бях с панталони, с блуза, която нямаше нищо да неприлично. Да. Да не беше по условията. Не е било пролетарско просто. Не, беше май месец. Но както и да е, аз тогава осъзнах, че ако не беше едно момче, което следа с мен от влака, може би аз нямаше днес да съм жива. И това наистина беше едното, може би, преживяване, което ме потикна да избягам, а другото беше, че след като бях в София и трябваше да напусна, да се върна, да си взема изпитите, ми казаха, че съм отзована и не мога да се връщам. Успях да се върна, да си взема изпитите с голями усилия от страна на майка ми, но това беше, може би, момента, в който аз взех това решение. И трябва да споделя с зрителите, че това не беше... аз наистина бях невъзвръщенка и това беше много тежък момент, защото аз бях съвестна, че никога повече няма да видя майка си и никога няма да мога да видя родния си край. Обяснете на младите хора, какво значи невъзвръщенец? Невъзвръщенец е човек, който никога не може да се върне. Който като е напуснал, след като е напуснал, избягал. Те това сте избягали хора. Да, защото едно завръщане означава затвор
и изселване, или може би в този момент не се изнася в тези времена какво може да се случи на човек. Какво значеше за близките? Аз тогава не знаех, че роднини също страдат в това отношение, защото майка ми в деня, в който съм летяла към Америка, е била призована в полицията и е била уволнена като враг на комунизма. Тя е била учителка по история и заповедта е гласела, че е враг на комунизма, защото след като не е могла да възпита дъщеря си в комунистически дух, не може да преподава на други деца. Ми е смешно сега, но знаете ли, тази книга има и друго, как бих казала, като съобщение или меседж за младите хора, че не трябва да се страхуват от каквото и да било в живота, което живота им понесе. Трябва да знаят, че невъзможното става възможно, когато човек трябва да преодолее каквито да било трудности, за да постигне мечтата си. А как отлетяхте със самолет? Как стана всичко това? Това е сигурно за вас интересно. Да. Много ми е интересно, наистина, защото тогава да напуснеш пределите на България си беше равно на смърт. Или те разстрелват на границата, или те хващат и те вкарат в затвора. Това е истина, защото преминаването на границата от Югославия за Австрия, аз преминах с влак и знаех, че е рисковано. Как въобще взехте билет? Как? Защото Югославия също е билет можех да си купя, но аз нямах редовен паспорт. И в това се състоеше целият проблем. Моят паспорт важеше само за Югославия. И ако югословенският паспортен контрол беше се загледал в паспорта ми, щеше да има проблем. Щяха да ме върнат. Много голям риск сте поели. Да, голям риск. И това е друго съобщение към младите хора, че трябва да рискуват, да не се боят да рискуват. Защото аз рискувах и успях. Ама не винаги се успя. Когато човек има нещо, което е много силно като мечта и като желание, което му е много близко до сърцето, човек ще успее. А как се здобихте с билет за Америка? Добре, в Австрия, разбира се, без редовни документи, трябваше да се предам на техните съответни служби в полицията и аз знаех, че трябваше да прекарам известно време в лагер, имиграционен лагер, което в началото ме смути, но разбрах, че условията не бяха трудни и прилитането ми на океана беше извършено по този път. Всъщност, вие получавате статут на политически беженец. И от тук вие било в тези времена Америка много добре се е грижил за политически, в смисъл работа, език. Това е пак един мит. Така ли? Да, защото Америка не се грижи за хора, без те да се грижат сами за себе си. Аз говорих английски, но пътят не беше толкова лесен. Изисква се много решителност в отношение на... Имаме кадри от мечтаната Америка. Решителност за постигане на мечтите трябва да се работи. Трябва човек да е много усърден, да полага големи усилия, да не се отказва. Добре, а в кой град попаднахте? В кой щат? Попаднах в Мичиган и пак сигурно ще се очудите защо пък в Мичиган. Той е интересен щат, защото обикновено емигрантите по това време оставаха в Нью-Йорк Сити при пристигането си. Но аз се запознах с две момичета преди да се предам в полицията в Австрия, които бяха от Мичиган. И те фактически ме спонсорираха и така се озоваха в И така се озовавате в Америка. Като стигнахте в Америка, стъпихте на американска земя и се поогледахте и поживяхте, видяхте ли си мечтата очи в очи или настъпи някакво разочарование? Мечтата не се вижда очи в очи, а това, което аз видях, е свободата. Че хората имаха свобода да учат, да работят, да пътуват,
всичко им беше предоставено, но всичко, което е предоставено, то трябва също да се извоюва. Няма нищо. Вие казвате, че държавата се грижи, държавата така не се съм чула грижи. от други емигранти, че са били поети от държавата, пак в лагер ги настаняват. Давали са му, този човек разказваше, сума, не знам колко долара на месец, платили са му обучението да научи език, намерили са му работа. Интересно в коя година, защото в тази година, в която аз бях там, 69-та година, имаше в лагер един месец, който беше безплатен, но след това трябваше да се плаща. Тръгваш сам по света? Да, сам. С един куфър и с $20. Ужас. Да, и това не зная, нали, не съм чувала, аз съм го преживяла за получаване на пари. Освен той да си измислил нещо. За цел пропаганда. Може би, но това не се получава. А днешна Америка? Същата ли? Как стоят неща? Днешна Америка се е много променила. Самите американци го осъзнават. В смисъл, че някакси младите хора се смятат, че нещата трябва да им се предоставят без да се работи много. Но аз мисля, че това е някакво глобално явление. Променила се в смисъл, че хората трябва все още да осъзнаят, че трябва нали, да полагат усилия за това, което биха искали да постигнат. Добре, сега наблюдавате ли двубоя Тръмп и Байден? Как ви изглежда това? Аз преди малко гледах целият дебат и... Аз бих искала да избегна, нали, не ви се говори на тази тема. Не съм била в сферата на политиката, аз съм икономист. Знаете ли, книгата описала съм също, след като, нали, успях да постигна мечтата си във връзка с образованието си. Имам 3 висши образования. Какво сте завършили? Икономика? Първата ми диплома е руска и френска филология, защото исках да задоволя баща ми. Баща ми беше езиковед и той искаше да ме насочи. Да, щях да ви попитам до Риданова. Много особена фамилия и известна. Да. Значи вие сте дъщерята на Дориданов. Дориданов, да, професор. Езиковета. Да. Имах също склонност към чужди езици, може би гения е такъв. И затова първата ми диплома руска и френска филология, но аз също исках да вляза в сферата на бизнес, търговия, икономика. В Белград учих 1 година икономика и ми хареса, нали, предметът и като кариера гледах в тази насока. И затова се оказах на работа в данъчната администрация, Министерство на финансите в САЩ. Третият дял от книгата в общи линии, първият дял е, нали, израстване в България, вторият дял е нали, постигане на мечтата в Щатите, за да мога да се реализирам в това, което исках да постигна по отношение на образование и кариера. Смятате се за реализиран човек. Третият дял е завръщането ми в България. Затова се казва книгата "Ново начало и завръщане". Завръщането ми стана по покана на българското правителство. Това, което се получи при разпадането на комунизма в България и при потребност на, бих казала, специалисти от Запад, българската администрация, данъчна администрация, бяха решили, че откъде е по-добре да получат, нали, такава помощ, нали, че тази помощ ще бъде най-добре предоставена от Америка. И защото, от българи в Америка. Аз бях единствената в този списък, който ми е бил предоставен от експерти на международни данъци. И те видяли се, че говоря български и затова ме избраха.
защото в този списък те знаеха, че аз съм експерт и че имам, нали, познанията и нали, образованието и всичко да се справя с тази задача, понеже тя беше огромна задача. Тук не съществуваха никакви закони, за да може, нали, пазарна икономика да се развива. И бих казала, че този дял, може би от живота ми, е най-вълнуващ, защото ми се осъществи една мечта, за която не съм и мечтала. Да си видите родината. Да се върна в родината, в капацитет на човек, който може да помогне на родината си. Боледувахте ли от носталгия, като бяхте там? Разбира се. Аз все още боледувам от носталгия. Знаете ли, че всеки път, когато пристигам в България, аз идвам в България всяко лято, при кацането на самолета се натъжавам много и се разплаквам. Защото това е родната ми земя. Аз тук се усещам вкъщи. Чувствате ли се тук обичана от това, което обичате, от България? Да. Самата земя ме привлича и хората. Тук имам, бих казала, безброй познати, хора, които са чели книгата ми, приятели, приятелки. Аз и не смогвам да се видя с всички за време, за престоя ми, който ми е в България. Добре, казахте ли си, Боже, каква свещена и красива земя, съм се разделила толкова години с нея. Не съжалявате, че избягахте от родината? Знаете ли, аз не мога да... Не съжалявам, защото аз мисля, че нямах друг избор тогава. Никога не би го направила при днешните условия, защото вие говорихте за американската мечта. Тя е американската мечта и в България. Хората се реализират и тук в момента. Вече. Знаете ли, с мен е моят внук, който е на 22 години и той е толкова очарован от България, от хората тук, че миналата седмица заяви, че сигурно ще погледне за възможността да се завърне тук и фактически да работи в България. Той е роден в Америка. Той е роден в Америка, да. Но просто го вличат корените. Влича го музиката, приличат го традициите, най-много хората. Като казахте музика, и се сетих за какво съм ви поканила всъщност. Повода за поканата е вашата втора книга "Магия за дълголетие". Как станахте писателка? Въобще как ви хрумна това и кои са темите на вашия живот? Темите, които ви вълнуват и присъстват. Значи вече разбрахме, едната е биография. Но другата, "Магия за дълголетие", това е много такава привлекателна тема. Всеки иска да живее дълго, да бъде красив, да бъде здрав. За това ли разказвате? Знаете ли, аз пиша книги, които да помагат на хората. И втората книга я написах, защото много хора, които ме срещаха и сега ме срещат, се удивляват, че съм здрава и че изглеждам добре на моите години. Аз в момента съм на 74 години. Наистина? Да. Congratulations! Както би казал Бойко. Това е изразът на абсолютно всеки човек, който чуе възрастта ми, която аз не крия. И книгата съм споделила абсолютно всичко, което аз правя и което аз считам за необходимо на човек, за да може да живее един пълноценен, здравословен Магията на живота. Магия за дълголетие. Коя е магията? Храна, движение, творчество? Разкажете. То е всеобхватно. Магията фактически се състои в прилагане на навици, които ние придобиваме като деца и след това добавяме и нови навици в връзка с средата, в която живеем, с хората, с които се запознаваме. И тези навици са свързани с нашите движения, с умствените ни занимания, с душевната ни храна, която получаваме, с изхранването, с мирогледът ни. Първото е храната. Казва, че човекът е това, което яде. Вие какво мислите за начина, особено в Америка, тези фастфуд, бързо хранене, които правят тези дебели хора? Вярно ли, че американците ги наричат ромбоидните хора, защото били много дебели, като ромбове? Те са ромбоидни. Това в Америка сега е
много актуално за хората да променят начинът на живота си. Има много научни изследвания. Доказано е, че средиземноморния от Средиземно море начин на изхранване е най-полезния. Че той фактически не само е полезен за здравето, но помага на хората да са щастливи. Хубавата храна прави хората да се усещат добре. Да, но знаете ли, че нашата българска храна, тя е и Средиземноморието, тя е абсолютно същата храна, защото ние наблягаме на ползата на зеленчуци, на подправки. Хубавата трапеза. Да. Аз употребявам, в книгата имам, в краят на книгата имам рецепти български, готвя си в Америка. Българската храна, с която съм аз израснала в България и която се състои от зеленчуци, ми е останала като основна. Другото, на което вие наблягате, докато си говорихме, аз не съм прочела книгата, защото сега я хванах в ръцете си, но имахме разговор с вас, вие поставяте силен акцент върху движението и творчеството, творческата енергия. Какви движения? Не е задължително човек да се занимава с някакъв спорт, а просто... Разбира се, каквото и да било движение, каквото на човек му импонира, би трябвало да избере и да го прилага в ежедневието си. И знаете ли, аз говоря за навици. Навиците са нещо, което ни карат да се движим през деня и каквито и да било дейности да ги правим, те са въз основа на някакви навици. Така че движението също има голямо значение, защото то е определено от научни работници в Америка като една от магиите. Защото доказано е, че различни химикали, като допамин и серотонин, се отлъчват в кръвта ни, които ни правят не само да се усещаме добре, но също действат на нашата психика, както и физически, да сме добре в отношение. И се стимулира творческата енергия на хората. Да. Стимулира творческата енергия, защото след физически упражнения човек получава освежаване, което му позволява да се занимава с умствени дейности. Това, което аз споделям с мои читатели в книгата, е, че трябва да се координират физически, умствени и душевни преживявания в течението на един ден. А душевните преживявания как да ги предизвикваме? Чрез контакти с хора? Разбира се, вие сега го казахте, чрез контакти с хора. Контактите с хора са много важни и пак бих казала, че е доказано за хора, които живеят в изолация, че могат да се разболеят. Физически могат да се разболеят. Да, самата самота убива. Така че контактите с хора са съществени. Какви други душевни преживявания? Разбира се, те са свързани с изкуството, с музиката, с танците. Вие специално място отделяте на музиката, всякаква музика. На всякакви инструменти. Защо? Какво е музиката според вас? Може ли да си представим? Знаете ли, аз на времето, като водех Нощен хоризонт, цяла нощ посветих на темата представяте ли си живота без музика? Не мога да ви опиша хората какви реакции имаха и никой не може да си представи, че може да се събуди и да прекара деня си без да чува музика. Няма значение каква е. Защо вие толкова държите на музиката и толкова... Музиката е движещата сила за един човек. И ще ви кажа, например, представете си сутрин, когато човек се събуди, музиката е, която му дава сила. Тя е обикновено бърза музика, енергопроизвеждаща, провокираща. Просто го провокира да започне деня и да се справя с задачите за през деня. Музиката също е успокояваща. Тя също действа на хора, които имат депресия, извежда ги от ежедневието, защото самото мислене се насочва към
нали, ритъма на музиката и нали, към... какво е отношението ви към българската народна музика? Музиката, да, как е народната музика. Тя ми действа на душата и на сърцето. Просто ме възпламенява. Знаете ли, когато аз чуя хора, просто не мога да стоя на едно място, което е свързано. Музиката е свързана с танците. Нали, народната музика подбужда желание в хората. Не също само да, народно. Въобще танца, движението. Но специално народната музика. И мога да ви кажа, че една специална песен «Бяла роза», тя е станала като, бих казала, да, като химна на България, защото тази музика, тази песен специално се пуска абсолютно всякъде, при всички събирания на български общности в Америка. И я чух тук в България, когато бях в един ресторант. Много, много вълнуващо нещо е да чуеш нали, родна музика, особено когато си далеч от страната. Когато си бил дълго време далеч от страната. Танцът, вие казвате, че като чуете народна музика и се разигравате. Какво място заема танца в вашата книга «Магия за дълголетие»? За кои танци говорим? Само за народни или за валсови или за танца въобще? Въобще какво представлява танц? Вие не сте психолог, нали? Има специална наука и специални изследвания за влиянието на танци и танца като изразно средство на човека към човека. Танцът е нещо, което не сближава с хората също. То е нали, общителност с хората се получава, когато се танцува. Но то предизвиква радостно чувство, което подбужда хората също да са в една забрава за ежедневието. Миналия месец в Америка се празнуваше, то беше месец на емоционалните, нали, душевните заболявания. И танцът беше определен като една дейност, която помага на хората да се справят с депресия. И се използва, нали, в медицината в този смисъл, че танците са подбузащи в такъв смисъл, че хората забравят нали, за грижите си. Те са лечебни, да. Те са лечебни. Да. Мислили ли сте върху танца като колективно преживяване и като индивидуално преживяване? Защото едно е да се хванеш на хоро с всички хора, с цялата общност, нали, там. Друго е да танцуваш валс, танго, нали, двама по двама. Трето е брейк, тези самостоятелните. Тоест танца дава простор на различните преживявания. Колективни, по двойка и индивидуално. Да. Аз бих казала, че танцът просто е едно изражение на чувствата, които човек има в даден момент. Когато си играе хоро, човекът изпитва нужда да бъде свързан с другите хора, да се държи за ръка и заедно, нали, да изпитва една такава удовлетвореност от музиката и заедно да изпитват, нали, същите чувства. Докато когато се танцува с двойка, тогава се усеща близостта на съответния човек. По-еротично тогава. Да. Самостоятелно е, когато човек самостоятелно проявява, нали, своите чувства и изразява това, което го вълнува в този момент. Да. Много е интересно как човека като такъв е намерил изразни средства във всички посоки, като колективи, като двойка, като сам. Танц е много интересно социално явление. Интересен е много. Много интересно за изучаване и за изследване. Не съм се занимавала специално, но дори става спорт. Нали? Да, какво мислите за танца като спорт? Спорт, разбира се, то е и спорт, защото знаете аеробика, какво е аеробика? То има и спортни танци, има състезания. Да, зумба, това, което е, нали, толкова популярно от години вече, то е
латиноамериканска музика, свързана, нали, с танци, но то е също физическа дейност. И ако говорите с който да било, който, нали, практикува зумба, ще знаете, ще ви кажа, че в края на една такава нали, дейност, след 1 час или колкото време трае, те се усещат изведнъж много щастливи, без да знаят защо, но то е пак свързано с различни химически, нали, съставки, процеси в тялото ни. Обичате ли да танцувате? Много. Какви танци танцуват? Много обичам да танцувам, да. Какво танцуват? Хора, ръченица? Хора, разбира се, ръченица, но също живея и модерни танци, да. Живея в Тексас. В Тексас. И кажете, как живеят хората на вашата възраст? Сега вие ми казахте, че сте на 74, което значи пенсионер. Или не сте? Да? Как живеят хората в пенсионна възраст в Америка? Общината, града полага ли някакви грижи, защото нашите възрастни хора съвсем са изоставени? Но знаете ли, аз мисля, че тази изоставеност започва от много по-ранна възраст. И хората би трябвало да знаят, че след 30 или може би 35 години трябва да започнат да обръщат внимание на дейностите, които правят в течение на един ден. И би трябвало да съчетават, както казах, дейностите на тялото с умствените дейности и душевните, защото когато се пренебрегва една дейност, тогава другата, нали, получават се заболявания. И в Америка в момента има голяма, бих казала, такава тенденция на хората да се стремят да са здрави. Но аз мисля, че това е тенденция за цял свят. И би трябвало тази тенденция да започва от ранна възраст. Знаете ли, с моята книга, може би тези, които са ми казали, че нямат нужда от никакви такива методи, нали, да употребяват за запазване на своето здраве, са младите хора, защото те казват, ние сме млади, на нас не ни трябват такива работи. И сега не им трябва после. Да, но знаете ли, това започва от ранна възраст. И аз това забелязах, след като имах малката ми дъщеря, бях на 34 години и установих, че трябва да направя нещо, за да се възстанови тялото ми там, където беше преди да забременея. И тогава, нали, положих усилия да се възвърна към изхраната, която, нали, имах в детството си. Колко бързо лети времето. Аз си казах, Боже, 45 минути, какво ли ще си говорим, защото се виждаме за първи път и не сме общували, но ето сега ми хрумва за пътуването за вас. Това е много важно, обаче говорите за внука си, за дъщеря си, за децата си и веднага като любопитко се чуда кога и къде срещнахте любовта си. Той колега ли ви е, българин ли е, американец ли е? Любовта ми е българин, но за тази любов не говоря в книгите си, защото книгите си наблягам повече на, бих казала, неща, които хората могат да ползват, за да подобрят своя живот. В книгата "Магия за дълголетие", нещата, които споделям, са целенасочени към това. Но щастието също е един от големите ключове към дълголетие. Любовта, да обичаш, да те обичат, да създадеш. Така че, да, това също е много важен аспект, но пътуването също, за което вие много говорите, дори на корицата, сте с Египет, Либия. Колко държави сте били? Може би около 100. Може би повече. 100 държави? Около 100 държави, да. Знаете ли, осъществих си мечтите, които имах като дете, да стъпя на екватора и да видя какво се получава, когато си на екватора. След това в Африка сафари с диви животни. Това също съм сънувала като дете, как, нали, може да се видят животни извън зоологическа градина, което е много вълнуващо. Животът в различни страни е много интересен и предостави ми се тази възможност, нали, да пътувам, която съм описала в книгата. Но знаете ли,
Първото пътуване, което е описано в книгата, е пътуването ми в България. Защото аз в България се зареждам. Места като Мачу Пичу, които казват, че са значителни за зареждане на енергия, че са красиви. Неспорно те са много красиви в Перу. Те са загадъчни повече. Те са загадъчни и може би мистериозни, но там, където получих енергия и където на мен наистина имаше някакво въздействие от природата, беше в Родопите. Родопите са незаменима, бих казала, сила на енергия. На Орфей. Да, точно там ще ви спомена, че скалата на Орфея, където почувствах тази енергия. Там и музика, и природа, и легенди, и мистика, и... Значи, това са ви най-любими. И въобще движението по света, пътуването, какво ви дава? Всяко пътуване. Всяко пътуване ли ви е дало нещо или някъде е било по-така? Всички пътувания са много вълнуващи. Разширяват мирогледа. Разширяват мирогледа, дават едно ново значение на живота. Придобиваш различни... обясняваш ли си? Човек може ли да си обясни много неща и да си отговори на много въпроси, наблюдавайки света, държавите, народите, културите? Знаете ли, човек, който не е пътувал, да може да разбере какви са проблемите в днешния свят. Защо се получават разни кризи. И то се получават обикновено, когато хората имат един затворен мироглед. При пътуването този мироглед се разширява. Човек придобива познания, които никога не би могъл да придобие при четене на една книга или... Коя е държавата, която е най-голяма мистика за вас? Ето Египет. Била ли сте в Египет? В Египет не съм била. Така ли? Не съм била, защото винаги, когато съм искала да отида, някой ми е казвал, че случило се някакъв самолет, станал трагедия, други хора, които са от Египет, казват, че не е време за пътуване. Веднъж бях в Дубай и една двойка, която бяха до нас, казаха, че не е време за пътуване в Египет, така че Египет е останал на заден план. Винаги. Там е най-голямата загадка на човечеството. Но била съм навсякъде от Дубай до Кейптаун, от едната страна на Африка и от другата страна на Африка съм била. Моля? В Русия? Да. В Русия фактически бях за първи път изпратена от Международния фонд. Работех там в същата програма, в която работех и в България. За кратко време бях поканена да остана в Москва, но предпочетох да се върна в България да си свърша. Поканена? Да. Като експерт по международни закони, да. 95-та година, спомням си много добре, прекарах там 2 месеца. Аз не съм била, знаете ли, казват, че това е уникално красив град, Петербург и Москва. Петербург, да. Сент-Петербург е много красив град. И там бях, но това беше лично посещение. Да. Много можем да си говорим с вас и въобще вие се оказахте едно голямо съкровище. И се надявам, че ще се видим отново при следващо ваше гостуване. Много се радвам, че се запознах с толкова интересен човек. Радвам се, че ви запознаха зрителите на България 24. България е пълна с такива хора като вас. Интересни, креативни, даващи, помъдрели и изпълнени с оптимизъм и вяра и любов към родината. Съгласна съм с вас. Благодаря. Защото, срещнала съм се срещам с такива хора. Благодаря ви още веднъж. Благодаря и на вас, уважаеми зрители, че бяхте заедно. Останете с програмата на България 24.